ви харесва видеото, абонирайте се. Иначе, нищо. Здравейте! Аз си казвам Чикаман Еко. Аз съм от България. Аз съм от друга страна. От друга страна! Наречена Китай! Сега, малко ли си опори? Сега, аз съм тук, в България, за да оправя. Защото, ой, върши, не може. И, сега, ой, със всяка.